Готово. Да, пусна. Здравейте, Живка Илиева за БФФА, квалификация 25-1, категория Advance. Добре. Старта. Само да се види, че 4-5 Его. даже малко повече, но нищо. Добре. Че е следващата линия? 3. Чакай сега, така. Добре. Нали е така? Да. Така е добре, да. Обърни го. 1,50 м. Чакай, че от ръката ти. Добре. Ето там е старта. Добре. Ето от лоста. Дамбела. Обърни. 15 кг. Да. Въже, лост. Добре. Така. Штангата. 15 кг. 15. Да. 5. Чакай, хубаво да се види. Да, 5. 5. Още една пътичка. Трета пипица. Още една пътица. От другата страна. 5. 5. 5. Добре. Добре. Чакай пак да го наместя. Ами, нито от тук го гледахме. Добре. Малко насам. Е така някъде, да. Ще трябва да се виждат и трите линии, нали? Е, хубаво, те се виждат. Примерно ето. Ето го. Хоп, и сме готови. Той сме. После като дойде време за лежанка, може даже да приближи статива. Да, През цялото не стои в кадър, за да може все пак тук да минаваме. Само че стои прави върти прескок. Нещо с образината. Аз не виждам причина да не отидем там, ама... Ето. Да. Даже ще е по-удобно и за... тук ще го скрием, статива ще го скрием да не смира. Тук ще го скрием статива да не го удари някой. Ето, перфектно. Добре. Айде. Да пускам ли? Всичко се вижда, да. Добре. Пускам. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Давай. Едно, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Единайсет, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Едно, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 30 скока. Десет. 20. 30. 30 долу стопара.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Шестнайсет, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Дай бързи единици. 26. 27. 28. 29. Последно. 30. 30 с начин. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Браво! 30 скока. Дишай? Можеш. Двайсет толсто бара. Едно, две, три, четири, пет, шест, норе, седем,
8, 9, 10, минута и половина. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Давай 30 секунди имаш. 18. Давай. 19. Още едно. Бързо при дъмбела. 20 секунди. 1, 2, 3, 4. Не спирай. 5, 6, 7, 8 край. Браво. Почивка. Тъй. Ще може да е пазен. Да, ще пазим. Ръцете подпират, изпълняйте задния крак, остава леко свит в крайната позиция в колялото ногу, заключайте до край колялото. Дишай добре и си разтръскай ръцете. Малко ще дам. Като малко, да видим на практика на това себе корпуса. Внимайте, защото сега бях въздуши, като конструирате се плата, който се плата, и ще пазали са всички педали не едно за друго, а едно малко разстояние между тях, за да има нещо стабилно основа. Някой ще ходи за да слага някакви си, да слага да си, колко? Колко имате? На 12 да започва. Да. Минута и половина имаш още. Ще ти кажа. Сега ще продължим, това човек ще добавим индекса на стадион в краката. Преди да почнем, нещо малко днес, винаги когато да ви споделяме и говорим за използвате това, че за това да ви споделяме и шурахат. Които тогава са било сила и супер много неща и особено когато имаме да правим поредни колко време се съдържане и трябва да се цели. Практически ограничение се След минутка ще ти кажа кога да почнеш. И сега, както ти занимава да правите мъсъл пико да се разслужи, говорим 5 момента, но той да използваме ръката за създаване на езици, да не се ставиш от ръце. Да. Не си ли сложи тяло? Грипове с магнезиум са? Твоите грипове с магнезиум са? Май не Да слагаш магнезиум грипове. Аз там моите грипове, те се летят направо без магнезиум. Дишай сега, не дей да приказваш. Нищо. Хайде, живе, може да почнеш, когато си готова.
поставиш точно над върха на колялото, за следващия някакви бройки. Внимайте така, надях се на случайно, да се опитате и шлагате да превърши колото по бедрата, преди тя да отиде нагоре и да реализира на връщането. Така че с това сега ще да гледам да ви изпълняте това изискване, генерално са по бедрата, от това нагоре е също различно. Айде, няма да помагам, всеки направите повторения от тая началото се точно от това коляво, което е готово да се силно. Ръцете са дълги, не дърпат, тялото го справите, тялото се става и се дърпат. Имаш още 3 минути. Те посини, значи имаш. Още малко чакай. Чакаш 5 секунди, ако превърти очите надяло, значи ти си. Точно над средата на бедрата, преди да изпълним ще го направим като сигнал, да го правите едно, всички правите на бавно справяне до тази физика с средия на край, и команда от 2, правите на това. Тоест, айде ставаме на статуа. Справете го гърба. Едно, Ами, вече може да пробваш живее. Ами, остават 2 минутки. пак събираме краката за едно. Айде, че денето не издържи. Едно, две. Оставяш час. Едно. Две. Пускай бавно. Сега ще да направят 3 бройки без пауза между едно и две. Там където имаше пауза, сега трябва да има едно лето чукане да направим на средата. Давай. Оставяме щастите на раменете и правим мака. На ръба. Преди гледам става. Мисля, че минута и 30 ли беше? Имаш минута и малко. Живе, като си леко. Може да си тичаш тази леко. Нямаш право. Те скоро не са оставили никакъв чип. А като я вариш, можеш? Майни. Ти прибавя много се да стабилизираш много. Като я вадиш, много да стабилизираш, много време няма да се наместиш. Може би трябваше най-бия по-низко да се Айде, почвай да се наместваш. Имаш 30 секунди. Хващай. Ти си бутай. Дай. Малко от сърце. Айде. Целувки. Ами, спираме го направи. Дайте си. Чакай да станат 17. Добре. Да знаем, тук съм в Да. кадър съм. Ай. Спри го сега.